повече. Независимо от тя ще продължи да зрее, дори да поливаме, няма да усвоява влагата. От колко време не са поливат? В този ред, там където има една антенка, в същия този ред, там мериме количеството вода, която отива в междурегието. В същия този ред има датчици вътре в полето, които мерят влагата в дълбочина. И гледаме на 60 см да няма вода, да нямаме загуби от дренаж. И в горните два сензора, които са на 30 и на 40 и на 20 см, там следиме да няма стрес растението, така че да няма нужда от вода. Да му доставим водата, която му е необходима. И ако оставим сега системата да работи, ще видим, че то не усвоява вода. Ще зрее и няма да усвоява вода. Някъде имаше метеостанция наблизо на нашето място. А метеостанцията ни дава прогноза за следващите 3 дни за времето. Предупреждение за евентуална поява на някои болести, зависи от пакета, който сме избрали. И количеството вода, което е загубило полето в днешния ден. Тоест, ако разчитаме само на нея, трябва да възстановяваме всеки ден това количество вода. Ако разбира се, отглеждаме култура като царевица. Други култури ги отглеждаме на стрес, но за всеки случай ние следиме какво се случва в полето. Благодаря.